Има ли някаква причина автосервизът ви да бъде в състой? Здравейте, колеги механици! Аз съм Светлио от Интеролс и немските моторни масла Авено. Има, разбира се, все още не предлагате нашите висококачествени немски масла Авено. Внесени специално за вас и вашите клиенти, директно от завода в Германия. Произведени по най-високи стандарти за качество. Немската школа. Качество, което ще ви пренесе на друго ниво в бизнеса. Ниво на безкомпромисно обслужване на вашите клиенти. Ниво, което ще бъде оценено на 1000%, веднага гарантирам ви. А нашите продукти Авено имат официални одобрения. Искаш ли да пробваш веднага или ще чакаш, докато конкуренцията ти работи, а ти се чудиш още къде бъркаш? Изборът е в твои ръце. Сам решаваш. Само една бърза вметка. Само на територията на София в момента работиме с над 450 автосервиза и единственото, за което съжалявате, че не са започнали да работят с нас по-рано. Айде!